Художествена галерия. През миналата седмица, даже не помня как се четвъртък и сряда, не знам, господин Пилиев ще каже, кой ден беше. Сряда или четвъртък, не помня вече кой ден беше, проведох една хубава среща, която наистина беше с ръководството на движението, но по-скоро за мен така важното в тази среща е, че имах възможност да се срещна с двамата господа Мерджанови, именно архитекта Мерджанов и конструктора Мерджанов. Не са брати, просто така им се падат фамилиите. В който разговор ме запознах изобщо с идеята тогава, още по времето на Рикян, за художествената галерия, начинът, по който е била направена, и задачи са имали, как са направили, какво представлява самата галерия и нейните възможности за развитие, естествено. Това беше една от важните теми, така точка на това, че имаше спорове и различни мнения изказани относно конструкцията на сградата, относно възможността на сградата да държи в годините. Това е една сграда от метална конструкция, като естествено по всяка сграда в дълги периоди, в които не е била поддържана, тя има съответната необходимост от поддържане. Като цяло металната конструкция може да издържи много години. Тук имаме няколко примера в Пловдив и България, като железния мост, който е на река Марица, ЖП мостът, може би около 100 години, метална конструкция, Българската църква в Истанбул, метална конструкция, така че тук за галерията беше много важно да стане ясно за нас и за мен лично какво точно представлява сградата и какви са нейните конструктивни особености и естествено кой може да гарантира какъв живот може да има в тази сграда. След тези разговори, които наистина продължиха и така доста време и много постоянно си коментирахме, решението, което смятам, че трябва да се вземе в случая и това е продиктувано по няколко причини, после ще ви кажа защо, е конкретно за тази сграда. На сесията в четвъртък община Пловдив ще отпусне 29 000 лева на дружеството на пловдивските художници да създадат проект, технически проект за реконструкция на сградата. Като със сигурност сградата трябва да бъде една от сградите, една от площите, които ще бъдат с фокус 2019 година и ще бъде част от цялата концепция на община Пловдив за 2019 година. Да се продължи. Така че в четвъртък надявам се, че Общински съвет ще подкрепи това решение, което ще даде възможност на сградата на художници, на дружество на художниците, първо да бъде възложител на техническия проект. Като възложител, то трябва да запише вътре изискванията, които трябва да имат те за максималното използване на сградата по най-добрия начин, естествено. Външно оформление, естествено конструкция, така че това да се превърне в една наистина хубава галерия, която галерия естествено не може да замени и желанието на община Пловдив да реализира художествена галерия, която да има разбираната площ между 2000 и 2500 квадрата, което наистина е една много сериозна задача пред общинското ръководство. Във връзка с това, на сесията в четвъртък ще видите второ решение, което второ решение дава възлагане на кмета, Общински съвет ще възложи на кмета да стартира дейности по изграждане на голяма художествена галерия в град Пловдив. Когато голяма художествена галерия ще бъде строителството да бъде предшествано от конкурс, международен конкурс за проект на галерията, който конкурс да бъде реализиран. И най-вероятно ще питате къде. Това е първата стъпка, която община Пловдив смята да извърви в голямата мечта, ако мога така да кажа, на съставителите на общия устройствен план по 2006 година, именно района Главно поле. Към настоящия момент сме в процедура на придобиване на 90 декара от Главно поле, така че в имот с кадастрален номер 152 на края, който е 50 декара имот, община Пловдив ще започне реализирането на проект за художествена галерия, площадно пространство и ще определи мястото в този план на бъдеща административна сграда общинска. Но на този етап стартираме с първата крачка, именно международен конкурс художествена галерия. Това е много важно за нас по няколко причини, тъй като един от проблемите пред
пред нас като община, да получим тези имоти в Главно поле, бе съмненията, които има в Министерството на отбраната, че община Пловдив смята да продава тези имоти. Това бе, може би, причината около 4-5 години ние да не можем да получим тези имоти. С реализирането на публични проекти, които кореспондират и с общия устройствен план на град Пловдив и с развитието на вторичен градски център на тази зона, имаме всички аргументи да продължим с нашето желание за усвояване на допълнителни територии в Главно поле. Като след подписане на договор, който очакваме през юли месец от страната за социалното предоставяне на тези 86 декара, ние ще стартираме поетапно желанието ни за придобиване на части от действащите поделения, които са 110-та бригада, 110-ти полк и 60-та бригада. Естествено, надяваме се заедно с Министерството на отбраната да работим в привазираните 60-та бригада на по-хубаво място, с по-добра изградена инфраструктура, която естествено да добавим повече на високото качество, което искаме и от бригадата да поддържаме. Така че това е към настоящия момент нашето решение за реализирането на проекта художествена галерия.Естествено, Пловдив трябва да има много художествени галерии, което означава, че няма да ви изненадам, че на сесията в четвъртък отново ще отпуснем 30 000 лева за проектиране на галерия под стълбите на Каменица. Това е последният етап от реализиране на това пространство, като по този начин ще можем да изпълним и така желанието на Общински съвет Пловдив след изразено при закупуване на това помещение. Припомням, 750 квадратни метра изложена площ, филиал на градската художествена галерия. Само не разбрах тази другата галерия, голямата, колкото бъде голяма, която ще бъде глава. Всичко ще стане ясно след международния конкурс. В момента имаме общи параметри, които ще ги вложим в нашите изисквания, като желанието на община Пловдив да не е по-малко от 2000 квадратни метра ДСП. Може и 2500, зависимост от това. Колко ще ви струва това удоволствие и до кога трябва да е готово? 2019 надяваме се, че ще е готови. Цената на такъв проект е след самия конкурс. Естествено, конкурсът ще бъде по всички правила на международните конкурси с наета компания, най-вероятно ще се спре на Лата, тъй като с тях има опит в реализирането на проектите по щат Централен. Оттам нататък на международно жури, естествено с участие от България. Експертен съвет на община Пловдив, взимане на решение и последващо решение на Общински съвет. Така че пътя, който сме вървяли до момента, ще продължим по него, тъй като смятаме, че това е един успешен начин за реализиране на проекти в град Пловдив.